Здравейте, малки и големи дечица! Днес искам да ви разкажа една приказка, която по-скоро е за събуждане, отколкото за преспиване. Не знам дали знаете, но приказките сами ме намират и аз единствено трябва да ги запиша или да ги разкажа както дойде и когато дойде. Та слушайте внимателно. Имало някога един свят, където най-ценното нещо било вниманието. Светът бил много подреден, чист, красив, хармоничен, защото създанията умели много добре да търгуват с вниманието си и да го използват по най-разумен начин, както за тях самите, така и за общото благо на света им. И всичко си било приказно, докато се появили невидимите крадци на вниманието, които били толкова изкусни в магическото изкуство и манипулацията, че създанията не разбрали как постепенно вниманието им било насочено да служи за техните цели, но не и за тяхното лично и общо благоденствие. Вниманието бил ценен ресурс за тези магове шарлатани, защото благодарение на него те създавали свят, в който създанията били просто ресурс, а не съучастници в творението му. Те имали собствен план и собствени интереси, затова си били погрижили много добре през вековете, никой да не узнае за тяхното съществуване. Светът се развивал, следвайки техния пъклен план, но понеже той не бил в хармония с всемира, съвсем естествено се появили съпротивителни сили, които искали да осуетят с плановете им. Водили се невидими войни от векове, но по-страшно станало, когато войните се превърнали в част от реалността на нищо неподозиращите създания. Те не знаели как се стигнало до там, нито знаели за обсебващите кръци на тяхното внимание, но толкова свикнали да им го подаряват, че не забелязали как вместо да го даряват на собствените си деца и своя живот, те го подарявали на техните невидими недоброжелатели. В един момент създанията толкова свикнали с пилеенето на своето внимание, че с охота учили и позволявали дори на децата си да правят същото с тяхното внимание. Невидимите магове шарлатани били много щастливи от това и им се струвало, че те постигат желанието. И сега искам да кажа, че тази приказка остава недописана, защото все още не се знае какво точно ще се случи, а това зависи откъде тези съзнания, които са разумни по природа, ще продължат да насочват своето внимание. Вниманието. Напомням ви, че това е едно от най-ценните неща, с които разполагате и което е обвързано с вашето време. Искам да ви напомня да го използвате разумно, да го дарявате на децата си, на хората, които обичате и най-вече нека вниманието ви бъде насочено към всичко, което обичате и искате да се случи в живота ви, а не на точно обратното. Надявам се тази приказка да ви е накарала да се замислите и да ви е събудила. Да е събудила любопитството във вас, да ви е събудила от рутината, от ежедневието и от сега нататък да използвате малко по-осъзнато и малко по-отговорно вашето безценно внимание. Благодаря ви! Имайте прекрасен, светел, обичащ, вдъхновен ден и до скоро! Обичкам ви!